Поста тайни май не съм пикпук и Воли Лешников, Мадагаскара и Лобит и Катрофоман БГ са тук. Ще си правим гранд състезание. Не дейте ми найти напред, защото ще ви дисквалифицирам. Айде, 3, 2, 1, старт. Значи играем на рандом, рандом принцип, принципът трябва да е разчертано. Е, нали без титро, бе? Но без титро, бе. А, без титро, кажи така. Без титро е господин. Да, не спри го, виждам те. Аго, бе. Фейл. А, така че хора ще карам за тях, защото не знам на къде да ходим. Е, как, нали ти изпратих, бе? А, той, къде е Владо, бе? Фейл. Отзади съм. Как да скача на маги... Това направих ти, бе. То да не то мръзник ма бутна. И... това караме тука и така. Ай, не ме. Сама чакате ли малко? Не. Аре, не. Минимум с Фредо от теб, ама. А, кой на първо место, бе? Фейл. Паднах. А, Дани хакера. Аз паднах. Аз паднах, елиминиран ли съм? Е, не са... Провески чеш пак, но без да се готваш. Не ста. Шворо, ти минали, ма? Да, отдавна. Ми така ще... Ники, Ники! Добре, готви се 10 минути, 10 секунди за късане. Картофоман! Кажи, бе, кажи. А, такова, сега ще направим нещо, обаче не каза на никой. Е, без чито, е, оле се. О, бе, след че минава напряк, това се реши. Не, бе, някой си пик, къса, няма. Пик, пик ту пук. А, добре, а, бе, Дани, много си бързо, бе, с кво си? Дай пак, бе. Нитро. Владо, дай с това, бе, братле, дай си айдито. Ми те цъкат с нитро, бе. Нищо не съм, бе. А, без нитро, без нитро, бе. Три. Ее, оригинален, професионален завой. Не мога, Дани, обаче намалявам дистанцията, Дани. Оба след, че мина напряк, това се реши. Шники, Ники, дай спор да ти гъпна. Щях да кажа с нищо, ама казах ми с нитро, не знам за какво. Дани, ари, бе. Тука не, Владо, ари. Добре, чакай, чакай, сега ще го напиша страшно бързо. Добре, така. Сто. Мерси. Да ти кажа, доста е спокойно, между другото. Сега ще видим дали ще е спокойно. Ай, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не, това изобщо не са секунди, сме сип са брат секунди. Едно ми сип. Да, дай се, изобщо не играй без нитро. Без сип, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 10, ай, готов съм. Уважаеми зрители, отново са на стартовия път, тук бъдам се опитаме да ми си 3, но аз продължавам. Това е 222-то са олимпийско състезание, аз само по олимпийната да мръгат хара и системо за 8 метал. Ред не на някой друг. Оба след, че минава напряк, това се реши. Помните ли ме минали по... Да. Да, бе. Долу понеже... в дискрипшена... Това вече е нашият български сървър. Правим админи срещу 6 лева. Символична цена, за да продължим да снимаме. Ние не сме измалкани. 6 лева, SMS-а. Оп, оп, оп! Тво станаме, Дани? Абе, цъкнах escape и мапа, бе. Еее, бага му е. Не, че мая, ма просто сървъра е наш. Извинеш ми се стъпанчи отпред, ме. И какво стана тук? Аз гледам някой да догоня, ама никой няма някой бълушка. Оба след, че мина напряк, това се реши. Честно, добре, значи... цена, бе, борим се сега, криза, убити. Опа, бъв, насам не спиме. Оба след, че мина напряк, това се реши. Криза. А вие накъде тръгнахте, бе, сгубиняци? Е, тайна майна, бирикът върса на 3 лева ти казвам. 3 лева ти казвам. Владо сигурно е продължил към пустинята, кажи си. Да, точно така. Към пустинята. Ой, Дани, какво направи, бе? Не, връщам се. Какво направи, убит? Не, гледах мапа на къде сме вече. А, чай да го изчакаме тука. Не, бе, давай, бе. Ма аз не знам на къде е хубаво, бе. Еми, чакай, има по-мопията, ма да изкарам да мине. Да, бе, Ники, за какво го минахме, като не знаем на къде ходим? Оба след, че мина напряк, това се реши. Казвам, пичо, бе. Никито навигатор ли ти е изясни от сега? Ники, че долу на 50. Май не става за навигатора. И аз така, защото нищо ни казва. Ники, гледай ти мапа, бе, тъп ли си? А, и като му красна май пак. Дани, откъде е? Дами, господа, бро. Кой е номер ти, бе? Цъкни се на картоф, мана, единичка. Крашва, бе. Той не е мой. Ето е. Дай пак. Скоро ме очаквайте и във вашите... О, здравейте, добър ден тук на всички, които сте спряли. Аре, лати, бе, къде сте? Аз ви задминавам. Божиката шака, гледай го. Моля, задминаваш, кой задминаваш? Само ли те имам пускай? На къде сме, бе? Оба след, че минава пряк, това се реши. На къде сме? Напред реч ли? Е, без нитро е, божо. А, така ли, жена съм на обожа. Е, сега разбра, добре, бе. Еми да. Знаеш колко време го спава? О, минах един. А, де има буска, ама гал под... Няма значение. За тебе. Ей, браво на буцата, уважаеми зрители, аз съм от Ботепо и... Аз нарочно така. Ти си мангал. Добре, не пускай нитрото, сега
Ти що го поставя, педевенко? Защото видях, че си го пуснал. И печелиш ти. А ви нали знаете пътчето откъде или не знаете? Че аз тук съм бор... Сурвак, хъба, ай аз съм на верния път. Оба след, че мина напряк, това се реши. И да! Добре, да няма нищо, сега... Опнал съм първи, въпреки че стана лек фален, уважаем зрители. Аз съм първи, понеже ми по права. Аз съм победител по рождение. Все пак всички хора сме победители. Ой, накъде сме, бе? Накъде сме? Еми през града мой си хора. И двамата са там! И гасте са дупи и гаще! Кои те, бе? Кои те, бе, божи, кои сте? Не, извиняй, виж го долу как се притрепва. Вудсте и Антон Велков, аз съм от Вудсте. Сега накъде, бе, накъде сме сега? Пепо Пенч в успехте, живая мой човек. Една победа си мисто каско, 2-0. Дани, натам ли сме, бе? Дани, не надолу, бе. Нагоре по... Последно накъде сме? Уважаеми зрители. Абе хора, това е много дълг, бе. Ние моля такива тъпи си заедно да правим, бе. Аз не че нещо, аз съм първи, уважаеми зрители. И по моста минавам, вече ще финиширам. Ето феновете ми приветстват. Аз и Владката тук. Още ми дължи пари. Не, вярно? Ние с Владо правим фри рум, тук си... Ники, видя ли го, бе? Давай, давай. Владо, къде отиди, бе? Преедита трябва да го доближиш. Обаче никто реагира като нея. Еми, спечелях 1 милион лева, наистина много съм щастлива. Много съм щастлива. Гайса, аряса на кейч. Или пък у нея 100 хиляди лева, еми отидох и стърках едно билетче и просто... Ами аз съм до... Ами аз ти казах, че сме нагоре, а ти надолу ти разгуби някакъв. Аз съм горе също. Аз съм на кейджето, победите! Уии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 ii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 
споделя с теб, май. Обаче, сега да ви... О, водо, играйте с нитро! Невярно! Мръсник! А, не е вярно! Хучи пъсък нитро да мога долу до тебе да те видя, ей! Втория лоби трешле, има блъска, защото е ромче мазно. Абе, Воло, кой номер беше, бе? А, тайна. Ай, че ни стих се сгубихме, бе. Дима, страна бе. Как като аз вече съм първия ром? Къде си? Аз съм вече в селото. Ами, ние знаем, че сме вече на това, на кейчето. Владислав Лешников е трети номер, между другото. Now let's see what happens when we mix these two elements together.